гнездото му, че гнездото му е тук. Така ли, бабо Ятко, да видим? Гордите лебеди, чисти и бели, да се огледат, са се поспрели. Ето, бабо. Айде да изпеем една песничка. Айде, бабо, катеричка, рунтавелка, с опашки за кадя. А, така, бабо, каделка, цял ден ходи из гората, сбира лешни си торбата. Пи, бабо. Да. Зайченцето бяло, цял ден си играло, близката горичка, съседна сърничка. Ами как беше за таралеш на кълбо? Ще избави зайчето. А, какво е това, бабо, кончето? Така ли прави, бабо? Ами това е патинци, па, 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 па. Па, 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 па. Айди, бабо, да пееш. Изпей една песничка, бабо. А, писана. И зайко, папка, морковче, бабо. Я да изпееш, бабо, за писана една песничка. Пис, пис, писана. Рали е. Айди, бабо, да пеем. Зайченцето бяло. Или катеричката. Катеричка. Айде, бабо, нали пееш сега? Рунтавелка с опашчица каделка. А, пей, бабо, пей. Рали, защо ма, бабо, спря да концертираш вече? Айде да се обадим на тати по телефона, бабо. Обади се на тати. Ало, тати, ела, тати, при детето. Ела, че детето ти иска да си тука при него, да дагушка. Ела, тати, при Ралечка. Ела, че детето му е мъчно за тебе. Ще плачу за тати. А, така, бабо. Може си играй там, да се бари. Браво! Я свири музиката, бабо. Дръпни одеялото да свири музиката, бабо. Натисни го, бабо, да свири. Ех, това одеялце, къде влезе вътре. Къде е, бабо, слончето? Дай слончето, бабо, тук. Донеси слончето, филинце. Донеси слончето, бабо. Дай, мило, слончето. Дай, бабо, намери го, филинце. Не може се сети как да го отвори. Няма дупката. Дай, баба, да намери слончето. Ела, баба, ще намери слончето и ти ще такова. Ела, баби. Ралечка, намери слончето, бабо. Къде е? Къде е слончето, бабо? Ядеш? Къде е, баба, слончето? Дай слончето, бабо, слончето. Извади слончето, дай слончето да го пуснем, бабо, да играйте с дядо. Къде е слончето? Дай, баба, слончето, тя знае. Иди, бабинце, Ралка, Ралинце. Остави ги тези буйки, ма, бабо. Не дей да не го скъсаш. Я влез вътре, бабо, че дай слънцето. Влез вътре, пилинце. Виж, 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 Рали. Ей, там слънцето. Иди го донеси, бабо. Дай слънцето на бабо. Дай го да го пуснем да играем. Дай, че ще играем с слънцето, бабо. Дай слънцето. Иди го дай. Тука, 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 тука. Вътре. Там е, бабо. Донеси го да играем, бабо. А, така, бабо, намери слънчето. Вземи го, бабо. А, така, пилинцето. Браво, бабо. Браво на баба душичката. Дай го, бабо, да го включим. Дай, бабо, да го цъкне да работи. Да натиснем копченцето и да играе Ралечка. Дай, бабо. Дай на баба да го пусне. Дай, баба, ела. Ела, баба, тука. Стани права да играеш. Стани правичка, бабо. Айде, бабо! Търси дядо си сега, гледай. Дядо ще дойде после. Ти играй, бабо, ти. Ралечка да играй. Махай с ръчички, бабо. Махай с ръчички.
така, бабо. Браво, браво, браво. А така, браво, браво, браво на детето. Разсидява се, като може да придам го пуснем, това, защото играе с него. Сега като дойде дядо и ще го пуснем пак. Да, бабо. А, дядо в туалетната, бабо. Всички ще не разберат, че дядо. Айде, баба, ще го пуснем, ето. Викай го, викай го. Викай го, мама. Ела, ела, кажи, дядо. Ела, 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 дядо. Викай го, баба, да играйте. Викай, баба. Къде, баба? Къде, дядо? Няма го, баба. Няма. Няма го, дядо, къде отишъл, баба? О, къде отишъл, баба? Къде отишъл, бабче? А, така, баба, махай тръси. Махай, баба. И, обърни се назад, мама.